И здравейте, хора, съм Петна 5 и днес ще играя в Hypixel с малко тъп скин съм, но ми трябва време да се инсталирам, но защото се инсталирах на ново Minecraft. Това ми е първият епизод и реших да снимам в Hypixel. Насладете на играта. Само един човек ми трябва, давайте. Аз се познавам с много ютубъри, XXAdro, Читъра, Мога 123, Полицая. Абонирах се и за тях, и за мен. И започваме. Този мап съм го играл и направо ще бягаме. Виждам, че поправя се всички бъгове на Hypixel, освен един, принка, естествено с това хубавото, най-хубавите неща. Вземем храна, така, горе-долу хубава броня. Имам ужасен спринт. Естествено, някой го е прибъркал. Това е добре. Там виждам още един. Това не ми трябва да ставам на моите опоненти. Къде е това? Ако го видяхте, малко ще млъкна, ще се съсредоточа върху играта. Къде отиде? Хак ли си? И на мен ми лаг. Не съм много добър на PvP, но да го победих. Той явно е още по-слаб. По-добър къс. Лошо, нямаме честплейт, лошо.
много. И дет матча да почне след 1 минута и 40 секунди. А аз съм като все едно никога не съм играл Майнкрафт и само казах, че трябва чест плейт. И ето. Обаче сега трябва да се наем. Нищо хубаво. Ужасен късмет. Ой, някой ще справи да пътите. Виждам. By the way, fuck you. Джай неща. И хората, това ще бъде всичко от този клип. Надявайте да ви е харесал. Ако ви е харесал, слушайте лайк бутона. Ако не ви е, слушайте дизлайк бутона. Не забравяйте да се абонирайте. И до следващия клип. Чао!